Коледният дух пристигна в Шумен отново на колела. В таз годишното шествие се включиха близо 50 малки и големи велосипедисти, всички облечени с костюми на Дядо Коледа или Снежанка. Организаторите на събитието са Велокуп и Очовбаир. Винаги сме на колелета, защо не и на Коледа. Дори не помня как точно се роди инициативата. Тя не е оригинална наша. По целия свят така се празнува. Така че и ние се присъединяваме към всеобщото велообщество. Основната цел е да внесем коледен дух сред гражданите на Шумен и гостите на Шумен и да се видим още веднъж за тази година, да покараме из улиците. Също така да напомним и на шофьорите, че ние сме също фактор на пътя, да не го забравят и през следващата година, но основната цел е коледния дух. По традиция групата се събра пред сградата на общината. Аз се включвам всяка година, защото ми харесва, обичам да карам колело и така популяризираме някакси, или поне се опитваме да го направим колоездените, като... освен като спорт и като начин на предвижване. Организаторите добавиха, че тази година има рекорден брой участници.